Преди няколко дена каза, дойде време да биеме будущност, случи се, но доста трудно. Да, така е нормално. Отборът е шампион. Не случайно преди това имаше 3 поредни финала, 4, така че те са много сериозен отбор. Беше, мисля, че доста добър матч, тежък и за двата отбора. Промени на водачеството, интересен за публиката и радвам се, че успяхме да се поздравим с победа. Радостина Христо и Дания Лолос че ли поведоха отбора след изравняването? Ами да, което до някъде можем да кажем и че е нормално, защото те двете са и най-опитни. Показаха характер, това им казах и за влеканата, че второто по време това е шампионски характер, който ние показахме. 3 от 3 за Монтана в Адриатическата лига. Очаква ли се? Ами, вижте, всеки има някакви цели, някакви очаквания. Не мога да кажа, че съм бил сигурен, че ще започнем по този начин. Надявал съм се и знаех, че имаме потенциала. Въпросът беше дали ще успеем да го разгърнем и радвам се, че към този момент ние открихме достатъчна част от потенциала си, за да може да започнем с 3 победи. Предстои българското дерби в лигата, гостуваме в Самоков. Така е, те са пък на обратната вълна, започнаха и все още нямат победа. Със сигурност отиваме там здраво стъпили на земята, пределно мотивирани да продължим тази победна серия, защото и както знаете играем в Адриатическа лига и след 2 дни играем отново с тях за българското първенство.